Просто е, че аз наистина не виждам този конфликт как ще приключи. Тоест, то задължително трябва да приключи с победа на едната страна. А сега, да, но тук е вече спорното дефиниция какво разбираме под победа. А, много хора, тези, които всъщност настояват за тази теза, нали, че трябва да намерим начин да приключим възможно най-бързо този конфликт, разбират обикновено като победа, нали, едва ли не Украина във военно отношение да разгроми Русия и тя да капитулира. Значи, никой поне аз не съм чел някой, който а, така, подкрепя Украина да деформулира такава теза. Никой не говори за разгром на Русия и за нейната капитулация. А, това, което е най-оптимистичното, нали, което обикновено се разбира като победа за украинската страна, е руските войски да бъдат изтласкани от територията на Украина до официално признатите и граници. Тоест Украина няма да продължи войната отвъд нейните граници, такива каквито и ги има международни признати от 1991 година. А, това е, е нали, едната най-оптимистичната дефиниция за победа. Другата дефиниция за победа е всъщност Русия да бъде а, принудена да седне на масата на преговорите. При това, разбира се, тя да присъства на тази на маса преговори не от позицията на силата. Т.е. да осъзнава ясно, че тя губи този конфликт, т.е. може да загуби тези територии, които към момента а, е окупирала. И че няма ресурсите всъщност да спре подобно настъпление, и това би е принул да седне на масата на и да каже, вижте какво, нали? ние сме готови примерно да задържим ето това, но вие да получите еди какво си. Аз обаче въобще не съм оптимист, че войната ще бъде с хубав завършек за около. Третото Украина. нещо, което нали, бих искал да спомена за край на този военен конфликт, и който според мен е по-вероятен, че тази война ще продължи. Не знам колко дълго, за съжаление, не виждам скоро нейния край. И всъщност, по-скоро ще наблюдаваме нещо, което често се е случвало исторически на Руската империя. Тя ще рухне вътрешно. Но от това ще отнеме време. Тоест, Украина във военно отношение няма, ще, няма да, да победи Русия, но поради а, вътрешни политически проблеми в а, Русия, независимо дали това е смъртта на руския президент Владимир Путин, дали е неговото сваляне, някакъв тип, такъв смут, който ще имаме в руската държава, всъщност тя ще се фокусира обратно навътре към а, това, което се случва на нейната територия и по този начин всъщност Украина ще може да постигне своята цел. Да. Чисто числово, какво е разпределението на руската армия в Украина и на отбранителните сили? Uh, според така, последните информации, които тук последния месец се появиха, в момента на територията на Украина има около 450-470 хиляди uh, руски войници, плюс около 35-40 хиляди от uh, руската гвардия. От другата Каква страна. Е руската гвардия, това а... са елитни части. Или... Не, не, те, са, те са бяха Бразейц. създадени. Всъщност, а, руската гвардия беше създадена всъщност да пази режима на Владимир Путин. Тя принципно е насочена навътре, да потиска размирици, протести, такъв тип неща, но тя е разположена на територията на окупираните територии от Украина, всъщност за да поддържа така, мира и спокойствието, докато войската воюва. Okay, тя поддържа поддържат труда, но са така по-силно въоръжени, отколкото обикновената полиция. Нали, това е... Ясно тяхната разлика, нали, се разбира се, не с боен опит. Скъпи приятели, разговорът с доктор Ивайло Иванов е възможен, защото много хора от вас са се абонирали за моя канал. Останалите, които все още не сте го направили. А ако искате да продължа да се развивам, абонамент, банка и едно огромно благодаря от моя страна. От украинска страна тя не обявявала официално своите военнослужащи. Още от началото на войната така, това, което беше обявено като преценки, между 800 000 и 1 милион украинци са а, нали, мобилизирани за този воен конфликт. Разбира се, тук имаме през целият този период дадени жертви, нали, ранени, не само убитите. Всъщност, значи... каква част от тези хора всъщност са реално на, на фронта? Така че се смята в момента, че а, Русия превъзхожда чисто на фронта, когато се погледнат въоръжените сили, а, че, а, превъзхожда украинската страна. Различните оценки нали, говорят, нали, между 3, 5, 7 пъти и повече. Чакай, чакай. Ти казваш мобилизирани 800 хиляди и 1 милион. Да. От украинска страна. Да. А от другата страна имаме 450. В момента, което са там. 470, между 450. Е, по, по моите изчисления украинците са двойно. За собствената да, си държава. но а, както казах, тези не са разположени всичките на фронтовата линия, защото една част от тези мобилизирани прямо покриват границата с Беларус. Оф, а, Друга част все пак служат като логистика, нали? Тези, Тоест, обикновено, между другото, също един пример, а, понеже нямам такава информация за Украина по, по отношение на американски щати, обикновено за един воющ човек, войник на фронта, имате 4 човека логистика, които осигуряват на този воюващ боеприпаси, храна, а, гориво, всичко, което му е дрехи никоето ме е необходимо. А логистиката от Русия. Между страна... другото, логистиката в крайна сметка е провалила много големи пълководци, не включително Наполеон. Да. А, логистиката в случая на руската армия идва от страната Русия. Да, е. от тя... територията на Русия. Тя, тя, ма, тя не е в милион и в... триста, нали, иска да направи своите въоръжени сили, милиони 500. А, така че, нали, тя разполага с демографски по-голям ресурс. Между другото, това е един от аргументите на много хора. Виждате ли, няма смисъл малка Украина демографски срещу нали, много по-голяма Руси. Тя може да воюва до безкрай, нали, има хора. Което принципно е вярно като аргумент, но едно е потенциал, друго е да може да му за стори потенциал, както говорихме в началото. Путин не е Сталин. Сталин, който си е позволял на колкото хора трябва, че ги хвърлиме на фронта, няма проблем. Все пак Путин не е Сталин и самия факт, че той, както видяхме, направи само една официална мобилизация, от тогава не се позволява да прави втора, показва, че това носи изключително големи рискови, се търсят всякакви други възможности да бъдат привлечени хора в руската армия, но не е това да става с официална мобилизация, защото, както как, това може да доведе до онзи ефект, преди малко за който споменах, вътрешни сатресения, които в крайна сметка доведат до падането на режима и всъщност обръщането на, на, шансовете от гледна точка на Русия да спечели този конфликт, въпреки своите ресурси. Да, доколкото знам, заплащанията са много сериозни за руски Да, това, е, това е нещо, което всъщност Русия успя да измисли като формула как доброволно да привлича хора, защото в много големи части от руската територия, защото между другото още нещо в България, като казват Русия, хората си представят а, Москва, Санкт Петро и Ках, е, там всичко е, няма никакъв ефект от санкциите, всичко е толкова хубаво, лъскаво и така нататък. Значи Москва не е Русия, както и София не е България. Не, а, даже там разликата е да, още по-голяма. Много по-големи. От тази гледна точка, в много а, части на Русия, всъщност ти за 6 месеца, има такива сметки, които са правени, за 6 месеца служики в армията, може да изкараш толкова пари, колкото изкараш за цял живот, работейки в тези географски региони, някаква средностатистическа работа. Колко пари им дават? А, ми говори се за около от 3 до 5 хиляди долара. На месец. На месец? Да. е имате... като някакво успешно IT в България. като, да. като имате в преди, в И някои руски региони всъщност заплатите по-малко от 1000 долара на месец. Те по принцип си наблягат на кампании за... Търсене на войници в покрайните но... на Русия, предполагаме ами да, за където това. стандарта на живота ни са, където това ще проработи, но това от друга страна, между другото, започва да генерира недоволство в тези региони, защото всъщност отиват да воюват етническите руснаци, както казахме, някакви други етнически групи, и всъщност те носят тежеста на тази война и в някои региони това все повече, така да кажем, започва да бъде усещано от съответното население, че биват използвани за пореден път. От Русия, като пушечно месо. Да, и като връщат ковчези, хората се усещат, просто че има нещо не наред.